как да си изтеглим SE26 бета на телефон. Сега ще ви покажем. Първото нещо е да влезем в Google Play. Хора, също да ви кажа, лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Първата стъпка е, тук влизате в търсачката и както сме търсили VPN. Тук гледате много, но търсим мечката. Търсим мечката, инсталираме я. Когато я инсталирате, натискате отваряне. Тук Create Account, Login in Account трябва да ви излезе. Окей, аз съм задал от акаунта си. Това ще ви излезе. Аз имам акаунт, така че Login ще натисна. Тук закриваме. Окей, хора, вече влязохме. Тук отваряме го това, както виждате имам 1735 такива, защото съм използвал. Тук сега сте в България. Отивате цак, наляво и натискате Канада. Цак, ето. После излизате от приложението. Влизате в Google Play отново, окей. Тук първо да го изтрием. Влизаме в Google Play. Тук книги, ако ви излезе, опа. Чакайте. Тук трябва да си влезете от тук във вашия профил. Цак. Пишем FC26 бета. И опа, виждате, че не излиза Electronic EA Sport FC Mobile Beta. Това е буквално S26 бета. Изтегляте я старт. Аз вече я играх в предното видео, така че това видео беше доста кратко. Все пак няма толкова много какво да ви покажа. Просто трябва да се изтеглите FC26 бета. Така че мисля всичко да бъде от това видео, така че айде, чао!